Давай! Значи хора, ето, сега се кажа. Стилчо и един друг. Найс. Браво! Браво! Ора, видяхте ли? Найс! Найс, брат! Найс, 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 найс! Ай, чао! Чао, хора! И какво става, хора? В днешното видео ще имам двама мои приятели, Ники и Гошо. Как скачаш от рампата? Давайте! Гледате ли, Гошо, са? Супер! И Ники, супер! Не! И чао! Давай! Значи хора, ето, сега се кажа. Стилчо и един друг. Найс. Браво! Браво! Ора, видяхте ли? Найс! Найс, брат! Найс, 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 найс! Ай, чао! Чао, хора! Давай! Значи хора, ето, сега се кажа. Стилчо и един друг. Найс! Браво! Браво! Ора, видяхте ли? Найс! Найс, брат! Найс, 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 найс! Ай, чао! Чао, хора! И какво става, хора? В днешното видео ще имам двама мои приятели, Ники и Гошо. Как скачаш от рампата? Давайте! Гледате ли, Гошо, са? Супер! И Ники, супер! Не! И чао! Давай! Значи хора, ето, сега се кажа. Стилчо и един друг. Найс. Браво! Браво! Ора, видяхте ли? Найс! Найс, брат! Найс, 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 найс! Ай, чао! Чао, хора! И какво става, хора? В днешното видео ще имам двама мои приятели, Ники и Гошо. Как скачаш от рампата? Давайте! Гледате ли, Гошо, са? Супер! И Ники, супер! Не! И чао!